един сън, един велик цар, който по време на сън сънува нещо, което го обезпокоява. И той иска да разбере, не оставя нещата така. Ние разбираме от отговора и от това, което е писано преди и след, че Бог наистина иска да говори на всеки човек. Той иска да открие нещо, което никой друг не може да му открие и което е изключително важно за всеки човек. И чрез един сън той започва да подбужда интереса в този Навуходоносор. Ние знаем за него от историята, че е голям мъж, владетел, диктатор, как да го употребят, да го изкажа, но един сън може да накара човека сериозно да се замисли. И така Бог започва да говори на един човек, който няма никаква представа за какво става. Сега самото развитие е удивително и много интересно, защото това, което иска този сънувал съня Навуходоносор, иска да му кажат какво е сънувал. Той не знам, забравил ли го, но е смутен и няма доверие, че тълкованието може да бъде верно и изисква от тези, които откриват тайните, да му кажат точно какво е сънувал. И наистина подобно нещо изглежда как може човек да поиска такова нещо от някого. Тълкователите са хора, магьосници, нали, там, астролози, било е развито много това изкуство, нали, по звездите, да търсят бъдещето, нещо, какво ще се случи в бъдеще, какво идва. И тези хора обаче признават, че подобно нещо не може да бъде изисквано. Човек не може да знае подобно. Те казват, само боговете, които не живеят между хората. Интересно е. Агностиците, нали? Това знание е недостъпно. И може да го погледнем и в такъв смисъл, че хората в този свят, човек е безпомощен. Има неща, които никога не може да разбере, ако не му бъдат открити. Но Господ иска да открие и да опознае човека, създателя си. Може би това е най-важното. Аз се питам понякога, има хора, които правят извод, че няма Бог. Сега тук тези хора вярват в Бога, колкото се връщаме назад. И сега има хора, които вярват в нещо. Няма хора, които изобщо да не вярват. И не е достатъчно дори само да вярваш. Трябва да познаваш в кого и какво вярваш. Така че хората някой път гледат от видимите неща и казват, как може да има Бог? Ето какво стана, защо Бог не направи така, защо Бог не прави по този начин нещата, защо има неправда, защо не са наказани тези, които вършат лоши неща и се измъкват понякога. И знаеме, има хора съблазнени от това, че Бог не изглежда да е милостив. А Божието Слово говори, че Бог е справедлив, Бог е много милостив и Бог обича всички свои творения. Но хората сме се отдалечили от Бога и не го познаваме. И това е всъщност грехът, който поражда неверието в Бога, непознаването на Бога, отвежда човека в един път, който го отдалечава от неговия Творец и той не знае защо живее даже. Има някаква цел, но тя е толкова малка, толкова незначителна и идва момент, в който всичко свършва и човек изпада в много голямо затруднение. Но в този случай пленници, тези младежи, знаем историята, вие сте разглеждали тази книга, а пък аз миналия път, това беше миналата година, декември месец, говорих върху първата глава за едно важно решение, което взе
в сърцето си този Даниил, пленник, който има причини да се оплаква за това, че се намира в много тежко положение. Там закарали се го в друга страна и трябва да учи и за други богове. И подготвят го, дали са му всичко необходимо, но това него... Даже името са му сменили и на тримата са сменили имената. Все неща, с които могат да предизвикват някакво така недоволство. Бог нищо не му е говорил, поне не се описва, но той знае, че Бог е реален и ако си верен на Бога, това е останалото е вече негова работа. И сигурно Бог ги е подкрепял. И това решение води до първите резултати. Решението да не се осквернат, те получават мъдрост, но тая мъдрост не е от човеци. Това е мъдрост от Бога. И вече във втората глава виждаме, идва момента, когато тази мъдрост, дадена им от Бога, трябва да влезне в действие. И интересно е, че този владетел, този император, човек, който притежава пълната власт, след като никой не се решава да му казва, че не може да му каже какво е сънувал, той издава и тази заповед да бъдат обезглавени, нали? Да бъдат убити, щом не можете, смъртна присъда. И това наистина е просто трудно да си обясним, но човек е способен на подобни неща, когато е поставен на такова място, дето се мисли като възгордява се и изисква неща, които са невъзможни. Сега ние живеем в този свят, има много подобни неща стават, ако не точно в този вид. Хората искат да знаят някои неща, но трябва някой да им ги обясни. Човек е безпомощен както в този случай, ако Бог не беше дал мъдрост, нямаше да има следващите истории записани. И тези момчета и тези младежи, които получиха мъдрост от Бога, и техният живот беше застрашен. И тях щяха да убият. Можем ли да се поставим на тяхно място? Работата не е никак така шега няма тук. Просто живота им зависеше от това какво ще направят в този момент. И точно тогава Божията намеса идва след молитва. Бог им открива. Бог открива на Данаил, разбира се, но те споделят тази нужда, молят се и тайната е разкрита. Ето, това е което може би си иска от нас. Ние сме на този свят. В този свят хората действат и мислят, че знаят всичко, стремат се да правят нови неща, търсят, но се оказва, че те нямат ясна цел. Дори в книгата на Даниил, цялата книга показва, че Бог има цел с историята. Той твори историята и историята има определен ход и достига до някаква точка. Докато историците, ако питаме сега хората каква цел имаш, директно, каква твоята цел, докъде бихме стигнали? Докъде биха дали яснота? Какво целят? Какво цели историята? В учебниците по история не можем да прочетем за Израел, за всички тези неща, за това как Бог се открил на Даниил. Има други неща, които историците се вълнуват. Но под книгата Даниил разбираме, макар и колко кратка е тази книга, че Бог в историята, има и чрез историята на един народ, цели да покаже историята на цялото човечество. И тази история завършва с това, че ще дойде Месията. Бог ще установи своето царство. И това е една тайна, която ние, ако нямахме Библията, какво щехме да знаеме? Чрез тази книга ние научаваме неща, които, разбира се, размишляваме върху тях и виждаме как Бог се намесва, как дава на човека такива поводи да се замисли.
аз защо съм на тая земя? За какво съм тук? Каква е моята цел? И ако целта е някаква, няма цел или много ниска цел, човек може да се опомни и дава отворена врата. Затова ние можем да се окажем на такова и сме такова положение, да кажем на хората от Божиите тайни, които вече са открити. И това да бъде за тях голямо благословение. Но, от друга страна, ние като вярващи знаем много неща. Аз така мина ми през ума за Джон Уесли. Той изучил, бил е перфектен, много надарен човек, интелектуалец, може да се изразява и завършил, образован и отива да спасява хора в друга страна. Тръгва с кораба, пътува и преживява едно бедствие, попада в една трудност и разбира нещо, което не е разбирал. Трудностите имат тази цел да ни накарат да усетим някакси по-реално Бога. Ако всичко ни е много добре, за какво ни е Бог? Ако всичко върви както ние си планираме, може би така ще ни мине живота, докато свърши и няма да разбереме за какво става дума. Но Бог се намесва и дава сигнали, които карат човека да се упомни. Така че Джон Уесли е видял в бурята, той се оплашил много, но имало други християни, които не са се оплашили толкова и са се молили, посрещнали тези трудности различно. И тогава тези моравски братя, от тях той разбрал, че изглежда не е така вътрешно променен, не е истински спасен, тръгнал другите да спасява, но той не е уверен в своето спасение. И този момент така се замислих за призива, който важността на сънищата не, ами на спането, за спиването. Словото ни предупреждава, Христос ни насърчава да не спим. Макар че, когато Петър говори на Петдесятница, той цитира Юил, пророк Юил, който казва, че последните дни, когато Бог ще излива духа си на всяка плът, над слугите, слугините, младежите ще виждат видения, а старците ще сънуват сънища. Сега, аз не знам, вие тук сте все млади, сънувате ли сънища? Как спахте тая вечер? Но сънищата определено могат да играят така голяма роля в живота на човека и съня е много важно нещо. Не сънищата, може би толкова, защото по-рядко сънуваме, но самия сън е както естествения сън. И ние разбираме, че има духовен сън, има и физически сън. И това трябва така ясно да си го дадем като позиция, ние не можем да не спиме. Ако не спиме нормално, като се събудим, ще бъдем уморени, ядосани. Това, който се интересува, може да... то всъщност и от личен опит знаеме. Някой път, ако спим малко, как се чувстваме? Не е добре, не сме отпочинали. И хората са изследвали съня, откривало се, че има 3 степени на заспиване, задрямване, после такъв дълбок сън и после нормален сън. Дълбокия сън, дето траел някъде около 90 минути и той няколко пъти се повтарял нощно време и човек напълно тогава спира, намалява пулса, намалява всяка дейност физическа, а ума взима активност. И така става активен ума. И понякога тогава се сънували сънища, а някои пък и такива случаи, когато съмнамбули хората в сън стават и почват да работят, да вършат някои неща. За 5 до 15 минути, значи възможно е някой кола да кара, да излезне и ходят по покривите, да имат с ръцете напред. Те гледат с очите си им отворени,
обаче всъщност спът, само мозъка им е активен. Всичко останало е и те не помнят нищо. И като се събудат, тогава нищо не помнят и идват на себе си, къде се намират и какво става. Това даже може да има някакъв аналог с християни, които са като съмнамбули, нали? Ума им действа, обаче те не знаят какво правят, докато не стане нещо да се събудат и да се свестят и да разберат какво Бог иска от тях и къде са тръгнали и какво правят. И аз ще прочета от Христос в 21 глава на Лука. Сега, понеже е по-кратко и го знаете наизуст Божието Слово, Новия Завет, в 21 глава вече Христос говори, това е края в Неговия живот, събитията. Той е говорил и за последното време. Ние вярвате, че живееме в последното време, вярвате, че ще има пришествие. Христос ще дойде. Той е дошъл за много. Още първите християни са чули тези думи и къде са сега те? Той ги е повикал. Той е дошъл за тях, но той говори за друго идване, но по принцип той идва за всеки един. Взима ни, ние обаче разбираме най-важното е да сме готови, да не сме, когато дойде Христос, да не сме заспали. Какво значи това? Това кара за кого се отнася това? Аз да не би пък да съм заспал. Някога да сте си задавали този въпрос духовно. Нали, може да говорим много, да си споделяме как сме спали, как трудно спиме и има страшно заболявания човек, когато няма здрав сън. Аз познавах един в църквата в София, 50-ната, беше така, занимаваше с счетоводител. Неговото свидетелство, аз не мога да го разбера, толкова години от безсъние страдал. Каква мъка! Не може да заспи. Не може да заспи. И това е страшно. Стига до там да се самоубие вече, но Господ колко време е продължило това, му е помогнал и беше съвършено изцелен. Има рекорди поставени, някои има такива състезания, колко време човек може да издържи без сън. И много интересни данни за съня. За съня, аз говоря за физическия сън. Жените трябвало да спят 1 час повече от мъжете. Това било така от изследванията. Защо? Не знам. Те имат нужда повече да спят, значи мъжете може по-бързо. Сега младите повече спят, отколкото спят по-възрастните. По-възрастните по-бързо се наспиват. Гледах един от тези духовни водачи от Тибет. Той си каза, не знам, Богъв повече спял 8 часа. Не знам, някой може и за 7, някой за 6 да се наспи, но поне 7 часа трябва да се спи. И то не на шум, защото пък имало други. И човек, когато почва да се занимава, има сега изследвания за съня, казва, че съня е наравносилен, важен колкото храната и питието, нали, яденето и пиенето. И ако продължително време имаш проблем с съня, това ти се отразява и заболяване и накрая води до смърт. Обаче Божието Слово каза да не спим. Значи явно, че тук има нещо по-различно и то не е трудно да го схванем. И ако прочетем за функцията на съня, значи съня, физиологическо състояние на покой, когато съзнанието не работи, волеви действия няма и никакви не се извършват. Човек, той е в покой, почива си, няма нищо. Няма движение, тишина, спокойствие и ако сънува нещо, то пък е нереално. И за сънищата може да говорим, гладна кокошка сънува прусо, нали? Някой сънува, ма после го няма. Сънува, че събира пари. Аз съм сънувал, събирам и като се събуда, няма никакви пари. Нищо. И има така хубави цветни сънища, ама има и кошмари. Човек сънува, че го гонят, че бяга и кучета, вълци и какво ли не, и такива страхоти, събужда целия изпотен и не може да се оправи дори цял ден. Аз спомням един случай в Подуенската църква, там имаше молитвено събрание и се молихме
И след молитвата една сестра, която така каза, вика, брати и сестри, събудих се сутринта, нещо бях сънувала и толкова ми беше зле, отчаяна, отпаднала цял ден. Той е сън, дето съм сънувала. И сега, вика, в молитвата, брата, докато се молиш, един брат, вика, всичко изчезна и ми олекна. Значи тя го преживява, този сън и влияе за целия ден. Така че сънищата могат да бъдат и добри, и лоши, и да има различно значение, но ние задължително се нуждаем от почивка, за да можем да се възстановим. Сега, ако сънят има и заболявания, нали, когато човек заспива, е така както си стои, чували сте. Казва се нарколепсия. От български нарколепсията е, значи това е заболяване, в което човек е така както стои или върши, ако е шофьор, заспива си както кара. И това деца е имало доста такива случаи, отклонения, повече около милиони по света са регистрирани, което не е никак малко. Но това, което Христос казва в края на живота си, казал го е на учениците, то по някакъв начин би трябвало да се отнесе и към нас. Какво ние разбираме от това? Това е 29-та глава на 29-тия стих на 21 глава и им каза притча. Погледнете смокинята и всички дървета. Когато вече покарат, вие, като видите това, сами знаете, че лятото вече е близо. Също така и вие, когато видите, че става това, да знаете, че е близо Божието царство. Истина ви казвам, че това поколение няма да премине, докато не се сбъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Но внимавайте, да не натежат сърцата ви от преяждане и пиянство и житейски грижи. 3 неща са изброени в случай, изброява Христос. И онзи ден да ви постигне внезапно като примка, защото така ще дойде върху всички, които живеят по цялата земя. Но бъдете бдителни във всяко време и се молете, за да успеете да избегнете всичко, което предстои да стане и да застанете пред човешкия син. Това е сериозно слово, защото предупреждава тези, които го чуват, не само учениците, те ги няма вече, то предупреждава и нас. Когато видите известни неща, ако ти си заспал духовно, какво виждаш? Нищо не виждаш, ти си караш по инерция. И тогава Христос може да дойде, изобщо като крале, няма да си готов. Значи с какво се занимава моя ум, аз за какво мисля, за какво се стрема. Тук е изказано, че сега прияждане. Аз не знам тук прияждали някой, колко някъде хората далеч от прияждане, но със сигурност грижи, житейски е най-така характерно за всички 3 неща са изброени, които могат да ни примчат, да ни отклонят вниманието, да не сме бдителни. Пиянството, то наистина пиянството, защото каза бъдете будни и трезвени. Може един пиян човек да е буден, обаче като не е трезвен, ползата, никаква от неговото, от това, че е буден, няма голяма полза. Но житейските грижи се увеличават и ние живеем във време, в което виждаме колко много неща има, за които да се грижим и те са свързани с едно с друго, с времето и това, разбира се, пък изисква и да мислим с главите си. И живота става така лесно може да се объркаме. Плановете ни да се объркат. И Бог иска да ни предупреди да запазим това състояние на бдителност. От кого зависи? Аз се моля, направи ме бдителен. Аз трябва да съм бдителен, защото удивително е, четем, когато Ной се подготвял за потопа. Бог му казал, че ще има потоп и той прави ковчег и го прави много време и хората сигурно виждат, че прави нещо, обаче почва да вали дъжд, никой не се усеща. Каза словото, че и никой не се усети, когато дойде потопа. Пък как не се усетиха тия хора?
трябваше да имат малко така, да се съобразят какво са чули, какво са видели и да разберат, че тук вече става нещо. Но до последния момент така не са се усетили. Когато спиш духовно, няма да се усетиш естествено. Ние сме призвани да сме будни духом. И сега пък идва и такъв, аз си размишлявам, казвам, духовно не се ли уморяваме? Да полегнем, няма ли почивка? Духовна почивка малко. Духовен сън да откараме, Господи, уморих се вече. Духа уморява ли се? Плътта се уморява, знаем, а Бог уморява ли се? Има ли някъде така предписание как да си почиваме? Ние в Христос сме в почивка. Значи, когато аз така си размишлявам, духовният сън няма духовен сън. Духовният сън. Ние сме призвани да бъдем бодри и ние си почиваме в Христос. Това, че тялото си почива. Това, че трябва да спим, да, и да се наспиваме. Окей, добре, но духовно не трябва да спим. И в тези неща трябва да си дадем сметка, кое ни приспива и как така духовно съм заспал. Като че ли Бог го няма. Аз си върша моите работи, но за Него не се сещам да мисля даже. Значи, преди всичко ние трябва да сме новородени. Божия дух, аз така си дадам, Той живее в нас. И Той ни дава тази бодрост. И когато се събираме заедно, когато споделяме за духовните неща, това показва, че сме будни. Имаме интерес, питаме, споделяме, искаме да видим как живее Той Христос в нас. Защото в края на всичко, което знаем, като теория, идва този момент да го видим и да го приложим, защото хората не ни питат какво знаеме, може да ни попитат, трябва да имаме отговор, но те първо ни гледат как изглеждаме и какво правим. И това, характера ни. Ако много бързо се палим и не се извиняваме, ако си търсим само правата, ако винаги сме намръщени, всичко ни е криво, винаги се оплакваме, как ще изглеждаме, нали? Каква реклама правим? И за другите може, но духовно отношение явно, че сме заспали. Бог иска да ни посрещне. И си мислех, викам, също Бог е в нас, ние сме се отъждествили духом с Него, Той ни променя отвътре и Неговия дух подкрепя нашия дух и това ни държи будни и в същото време пък ще го посрещнем и Той ще дойде за нас. Каква голяма така тайна и всъщност привилегия, защото това нещо, когато живеем по този начин, будни духовно, сме новородени и виждаме как Той е с нас и ни помага, как Той поема нашите трудности, как посреща предизвикателствата, това ни насърчава и ни храни вътрешно. А всъщност будният човек, той се храни. Будният човек, той извършва дейности. Заспалият човек, в духовно отношение, той нито го интересува нещо, нито има някакви цели, нито се интересува. Така че ние трябва да посрещнем тези трудности и Господ обещава, че Той в притчата Лука 12 глава казва, когато ни блажени ония слуги, чието Господ ги намери будни, когато си дойде. Истина ви казвам, че Той ще се препаше и ще ги накара да седнат на трапезата и ще дойде да им прислужи. Бъдете и вие готови или будни, защото в час, когато не мислите за Него, човешкият син ще дойде. Не е въпрос само да мислим, ние просто може и да мислим и за други неща, но вътре в нас Бог иска да даде една жива връзка и ние трябва да следим за нея. Това е важно. А това, че Той ще ни прослужи, това не мога да го разбера. Това е такава велика чест. Аз не знам как може Бог да послужи на хората, да се препаше, изказано по този начин. Това не мога да си го представя, но е велико да останем будни, бдителни. И да си задаваме този въпрос. Какво ме интересува? Какво ме е обхванало? На къде съм се запътил? Какво прави Бог в момента в мене? Не трябва да бързаме, не трябва
да пребързваме за някои неща, не трябва да се бавим, ако се грешим, да се покаем, да отидем веднага при Бога, нашия баща, и да му споделяме. Да имаме време да му споделим. И това става непрекъснато, където и да се намираме. Бог не е само когато сме на колене. Той е когато се движим по улицата, когато караме навсякъде. Винаги можем да се обърнем духом, защото Той е в нас, живее в нас. И това трябва да става все по-реално и Бог да ни благослови в това, което ние имаме като голямо преимущество. Така че бъдете трезвени и будни, казва апостол Петър. Защо? Противник има. И аз ли имам противник? Няма, не усещам да имам противници. Обаче дяволът обикаля, като рикаещ лъв, какво прави? Търси кого да погълне. Съпротивете му се, като стоите твърдо във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви по цялата земя. Или предавайте се и на молитва. Будният човек, той е човек, който е свързан с духа. Той се моли, той не приема нещата и обясненията. Сега ние слушаме радио, телевизия и слушаме различни мнения. А както тук пък за Даниил, той получаваше мнение и мъдрост от Бога. Нужно ли е сега на управниците, аз преминавам от едното, какво нещо е Бог? Той навсякъде ни е нужен, във всичко. И понеже Той е дух, Той иска да живее в нас. И ние, всъщност и аз искам, и вие искате, и някой път не му даваме възможност да живее. Пречиме му. И той стои и чака. Понякога чрез Святия Дух Той идва в нашия дух. И съм се питал, не оскърбявайте. Знаете този стих, Бог, не оскърбявайте Святия Дух, с който сте запечатали. Как оскърбяваме Святия Дух? Може всеки един да си така да поразмисли за това кратко, когато ние го пренебрегваме. Как го пренебрегваме? Някъде пише даже с хула, вик. Когато ние се разгневим, емоционално постъпваме, Святия Дух, той е затворен. Той всъщност не може да действа, защото ние действаме. Нашето естество, нашите чувства, нашите амбиции. Святия Дух каза, добре, давай, аз ще ти изчакам малко. Когато ние разбереме нуждата си, тогава казваме, тогава разбираме за какво става въпрос. Бог да ни помогне това да го усвояваме, да го утвърждаваме, бдителност духовна. Защото Бог дава мъдрост и на нас е готов да ни даде, иска да ни даде, да открием тайни, които всъщност са открити вече и ние знаем много дали разбираме, че хората се нуждаят от това и те са в опасност, ако не научат това. Така да ни даде в сърцето това желание да търсим удобни случаи да споделяме. А той самия ще доведе хората до това да усетят нуждата от това да търсят. Нека се молим за хората, които още не усещат нуждата от това да дойдат при Исус и да имат този смисъл в живота и да ги променят, да бъдат променени. И вие може да поразмислите за тези места в Божието Слово, когато то ни предупреждава за духовна бдителност и искам и с това да върва към края на тези размишления. В Първо Солунци, 5 глава, там апостол Павел говори за и така да не спим, за една постоянна готовност. Да не спим, значи духовно, не и да не спим, нали? Много ясно, това може да го разберем. Както другите, но да бъдем будни и трезвени, защото които спят, нощем спят. И които се опиват, значи стават нетрезви, нощем се опият. Вие, които сте от деня, или ние, които сме от деня, нека бъдем трезвени, нека облечем за бронен нагръдник вярата, любовта, за шлем на спасение, надежда. Тези три неща винаги присъстват в посланията: вяра, надежда и любов. Нашата вяра не е нещо някаква утопия, нещо като идея. Тя е нещо реално. Вярата ни довежда една промяна вътре в нас, Божия дух живее вътре в нас и той извършва
тези невероятни трансформации в характера ни, в поведението ни и ни поддържа готови да бъдем полезни за Божието царство. Предполагам, че Бог не се отказа от хората, които не вярват. И Той има тук много хора, които са Негови, ама още те не са разбрали. Но нека се молим за тях и ние се молим винаги за Македония покрай. Това е едно чудо. Аз се замислям някой път за тези връзки, които са създадени и как в тях виждаме Божията ръка. Понякога трудно, но тук е Бог и виждаме развитието тези години. Така че ние очакваме развитие. Бог подготвя и после дава авторитет и извършва делото си. Но може би сме тук още се подготвяте вие. Ако дойдат много деца, колко деца може да поемете да се погрижите за тях? Ако дойдат изведнъж 10 деца, 20, ако изведнъж 50 човека дойдат тук и търсят, братя, какво да сторим, за да се спасим, трябва всеки да бъде един служител. Бог да ви благослови, да ви помогне да бъдете убедени, че не спите. Защото това като спането почти си умрял. Нищо не става. Минава живота, на къде отиваме и да бъде така, Бог да ни дава глад и да се молим и за другите и помежду си да се търсим, да общуваме, да споделяме опитности, които преживявания, да се съветваме, да се насърчаваме. Аз в Благовест преди години почнах пенсионери. Има Людмил, вика пастир Людмил, дайте пенсионерите имат повече време, аз му казах, да се молиме поне през деня да се направим едно събиране. И така, почнахме в петъците и повечето са жените. Жените са по-активни. Има и мъже, по-бавно да молим се. И размишляваме. И това слово, което в Евреите казва, че колкото да не преставаме да се събираме, както някой има тук, но колкото повече дъна наближава, да се събираме, за да се насърчаваме. Имаме нужда. Значи Бог е предвидел, че колкото наближава дъна, повече няма да имаме време сигурно да се. И аз го виждам. А пък той казва, колкото става по-близо. По-близо ли идва идването на Господа? За мен аз дори не знам датата и ако някой ми я каже, няма да я споделям с никой, защото ще трябва да съм най-великия. Но аз знам, че всеки момент може да дойде. Аз не знам, може утре да дойде, може никой не знае. Така че да живеем в тази готовност, да не спим духовно, да спим, иначе съня ни да бъде здрав и Господ, защото има хора, вършат такива глупости и друг съм чувал, как спи този човек, бе? Той само мисли как да открадне, да направи нещо, което лошо и другите, които са може би невярващи, казват, как спи този човек? Защото той планира, живее в една посока, да прави само зло и да се ползват другите, да ги ограбва и да живее на техния гръб, да ги мами и спи спокойно. Значи здравия сън, в притчи вие като изучавате, знаете, че който върши доброто, той Бог и му дава хубав сън. Бог да ви благослови. Молим се за вас и вие се молите за нас, сигурно. Появяваме се от време на време. Тук различни. Всеки един има своята опитност и ние очакваме да промените да продължават най-вече вътре в нас, а пък за останалото отвън, Господ, Той се е погрижил и Той е предвидил всичко. Нека да му имаме пълно доверие.